Това е най-радващото. А това, че ще има още едно златно поколение, не се съмнявайте, защото корените чисто и просто са много-много дълбоки. Тук има култура за гимнастика. В тази страна има ген за гимнастика. А всичко останало е въпрос на желание, на вяра и на професионална работа. Видяхме така в приказки Елени Андриола. Извинете, че така не обърнахме достатъчно внимание на гъркинята, но тя те първа ще предизвиква вниманието. За нея ще се говори и за бъдещето, тъй като е достатъчно млада, стига да се задържи в отбора на Гърция. Ана Бесонова сега от Украина. Втората украинка, която тук в София побеждава световната шампионка Ерофеева. Много красиви са и двете украинки и аз лично с удоволствие ги наблюдавам винаги. Дори и само заради това, че изглеждат изключително добре. Качествени са и са доста прецизни, въпреки че тук в София бъркат и в двата дни. И то доста. В този етап от развитието на световната художествена гимнастика, за мен украинките имат особена роля. А тя е, че те първи подсказаха, че въпреки атлетичния правилник и ролята на буквите Ата, Бета, Цета и така нататък, пространството за артистичността го има. Въпрос е дали има ум, ръце и умение, които да го извадят на повърхността. Сега е много по-трудно, отколкото преди 5 или 10 години. Но пространството е там. Те го доказаха и на световното първенство за ансамбли в Нью Орлинс, където спечелиха златен медал за съчетание по музика.